Така. Не мога. Много ви благодарим за предоставените артикули. Душ гел, не става за коса. Аз бедствие нямам. Падна. Пак от... Те заради това си го пратили. Зато и падна, да. Я да видим как мириш. Чакай, колега, да го фокусирам. Страшно. Видиш колко е? Страшно е. Ти като бившата е. Тя не прави ще. Не успя. Не пиеш достатъчно вода. Как мирише, бе? На хубаво. Ама пръсни сега, ти го показа, пръсни сега с това да го видим как пръска. Той май много фърля, знаеш? Чай да ми. Сега да е ляво в моите кафе. Страшно е. Видиш се запалка какво стана? Не. Виж ли, колега? Замири се на първено прасе. Жорка, издържи го това. Няма да гориш, ако изреш преди. Виж какво става? Айде, ще свърши. Ще най-доброто, бе. Оха да.